в ММЦ. На самото ММЦ. Дойде ли да те взема? Да? После и там ще ходим. Митко, Митко! Значи черката с детенцето си. Митко, ти си там, добре. Не даде да ви взема. На нещо с Бански или то няма да има време да... Там дръж топката, моето момче, Не направим също да по-късно да ви взема. Ще дойде да ви взема след малко. Най-добре е зад вратата, моето момче. Зад вратата. Аз ли? Това е място, което най-малко Нека те дойде. Да. Не, на стадиона. Ама има тук наблизо плащите, Боби и това отиде. Пети номер. Ей,